излизането ми за първи опит заваля дъжд. Нормално засилване, перфектно стъпване на дъската. Един от специалистите в скока на дължина каза, че ако се опиташ да прекараш косъм между моя шпайк и пластелина, няма да се получи, опита ще е фал. Трите крачки... Златния медал, въпреки че беше рано още в първия опит да мислим, че съм го спечелила, но въпреки всичко го спечелих. И емоция, много голяма емоция. Едни от най-силните думи в моя живот са, когато татко ме посрещна на аерогарата и те бяха: ти избъдна моята мечта. Сега това, което ме мотивира да продължавам да бъда на стадиона, е това, че искам много други хора и по-скоро много други деца да сбъднат своята мечта.